Така, очакванията ми за първенството са така да станат доста интересни и оспорвани мачове на базата на това, което видяхме на контролите. Изигран турнир в Казанлък с отборите на ЦСКА, Славия и Казанлък. При това играхме контролни срещи с отбора на Димитровград и ЦСКА в София. За съжаление не можахме да запишеме победи в контролните срещи, но така направихме доста хубави неща по време на тези мачове. Тези контролни срещи, както споменах, показват, че ще има доста изравнени отбори и се очаква едно така интересно първенство и завързване. Тази година сме сели на така променен състав, така да го кажем, за разлика от миналата година. Ще се разчита предимно на момичетата, които през миналия сезон станаха шампионки за девойки старша възраст. Една от тях присъства тук, но е капитан на отбора, да я представя, Кристиана Петрова. Подготовката като цяло премина добре. Така, с изключение на момичетата, които бяха в различните национални гарнитури, започнахме с останалите сравнително рано на 1 август. Те се присъединиха, може би, месец след това. И така, общо взето от един месец тренираме вече всички заедно. Изиграхме няколко контролни срещи, в които видяхме нещата, върху които трябва да работим за напред през сезона, за да имаме по-големи успехи. Мисля, че важното е, че момичета са здрави и мисля, че нещата, като ги отработим в тренировките, ще имаме по-добри резултати от тези, които показахме в контролните срещи. И тази година като цяло ще ни е много трудно. Да, момичета са млади, хубави, перспективни, но изцяло буквално с един променен нов състав излизаме, върху който ще паднат по-големи отговорности. Да, излизаме всеки един мач да побеждаваме. Това е ясно и категорично. Не искам да се оправдаваме с това, че сме млад състав, трябва да се обиграваме и така нататък. Излизаме всеки един мач да победи. Да, ще ни е трудно, но от сега не мога да ви кажа как точно ще се развият нещата. Нека да почне първенството, да видим да изиграем първите мачове и вече към средата на първенството по-конкретно ще може да говорим за това нещо. Подобрение в абсолютно всички елементи търсиме в всеки един момент. Да, има подобрение в някои, не искам да изпадам в конкретика. За някои неща очаквах да ги правим по-добре на контролите. Оказва се, че има още върху какво да работим. Други пък се случиха по-добре, отколкото очаквах. Така че всяка една тренировка работим за максимално подобряване на всеки един елемент, върху който сме заложили. Така че не искам и да изпадам в конкретика. Дали в сервис, дали посрещане, атака, защита и така нататък. Работиме момичетата да се научават да правят нещата правилно, колкото се може по-добре във всеки един момент. На базата на това, което видях на контролните срещи на приятелския турнир, отборите ще са доста равностойни и всеки може да победи всеки.